Здравейте, приятели! Малко имах технически пак проблеми. Радвам се, че в днешния ден сме заедно. В повечето школи на Бялото братство, точно на днешния ден, се събират братята и сестрите, за да могат в тишина да посрещнат един от най-прекрасните дни в годината. За децата е прекрасен, защото дядо Коледа им носи подаръци, а за възрастните е прекрасен, защото е шанс да трансформират и да издигнат съзнанието си нагоре. Умишлено започвам днеска. Да, докато седнат всички. Умишлено започвам днеска с една снимка на храма на Розенкройцерите. Това е храма, в който се събират братята и сестрите на свещени празници. Но само братя и сестри от Розенкройцерското братство. Други братя не допускат, за да не се нарушава аурата на храма. Имах щастието, благодарение на Христо и Ангел, 2008 година. Пак ли? Да. Сега? Появили се. Да носа вече ден. Да бъда на Бъдни вечер и на Рождество с братята и сестрите от... Какво има, мило? Дай микрофона. С братята и сестрите от Розенкройцерското братство. И затова искам днеска да започнем първо с думите на Макс Хайндъл, които той им е казвал в надвечерието на Рождество Христово. Нека се молим да дойде мир на земята, вечен мир и благоволение сред хората, без значение на раса, вяра, цвят или религия. В степента, в която успеем да отправим със сърцата си, а не само с устните си, призива на тази свръх личност на молитва за мир, ще приближим Царството на Христос до земята. И сега ние ще се опитаме точно така да кажем молитвата за мир, която учителя ни е дал. И нека да не я казваме само с устните, а да я казваме от сърце и душа. Господи, ние сме служители на Твоето добро. Готови сме да изпълним Твоята воля. Желаем доброто на цялото човечество. Твоят божествен мир да залее цялата земя. Твоята истина да просвети всички управници. Твоята велика любов да обедини всичките човеци и да ги направи свободни. Всеки да бъде достоен, смел воен пред Отца и да изпълни възложената му работа. Амин. И както винаги, целителната молитва. Всеприсъстващи и всесилни Боже, в името на Господа, който е говорил с раба ти, да дойде Твоето изцеление чрез нас и Твоите служители за слава на името ти. Благодарим ти, че си ни послушал. Само ти си наш Господ, и нямаме други го, освен Тебе. Ти си, който винаги можеш да изцеляваш. Твоето изцеление е здраве за тялото и душата. Възвърни за дружното действие между ума и душата, между душата и тялото. Обърни източника на сърцето за добро и силите на тялото
за работа полезна. Нека тези наши брати и сестри, Александрина, Андрейчо, Благовеста, Виолета Едрева, Диана Митрева, Екатерина, Жана, Джейк, Илка Жекова, Ирина, Лили Димкова, Максим, Мария, Маргарита, Христина, Христо Коларов, Христо Пенев, Христо и всички други знайни и незнайни брати и сестри, които страдат по път, да приемат Твоята милост, за да можем ние да се радваме винаги в присъствието на Твоята сила. Амин. Нали ще бъде Рождество? И кабалистичния кръст да призовем бялата светлина над главата си. Кетер се сочи от десния пръст на ръката. В твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата за винаги. Амин. В твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата за винаги. Амин. В твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата за винаги. Амин. Седнете. Рекох, значи преди 100 години учителя, както знаете, в 22-а година, в неделите, изнася първо беседа неделна и вечерта лекция пред общия окултен клас. Само да отбележа, че от 16-та година до 68-ма година Коледа в България Православната църква е обявявала на 7 януари. Да, затова не се четете, че на 24 декември учителя не говори за Рождество. Но така или иначе, независимо, че не говори пряко за Рождество, ние трябва да се потопим в тая вълна преди 100 години, да видим какво учителя ни говори. Рекох, музиката в окултната наука се употребява като един метод за проектиране на нашите мисли, чувства и страсти от нисшия свят към висшия, за да дадем храна на причинното тяло да се развие. Ние чрез музиката приготовляваме храна за причинното тяло. Тази е причината, че всички религии почват с едно тананикане. Наистина така започва, тихо. Като пее така, той прикарва тази енергия нагоре през мозъка. После я проектира в своите чувства. Като най-първо погледнеш този човек, целият блед. После ще видиш, че от музиката неговото лице оживява. Не се минава половин час, от лицето му излиза голяма светлина. Той разбира закона. Най-първо ще ги пеете тихо, на един глас, но много вярно. Тъй, че като ги пеете на себе си, вас да ви стане приятно. То е пеене. Музиката спада към умствения свят. Да пеем, защото то е живот. Животът е музика, животът е поезия. Те са реални неща. С тях ще влезем в този виш, божествен път и като слезем,
пак ще го носим със себе си. И в тая беседа учителя казва, че до сега е дал, значи това е 22-а година, три важни метода за развиване на човешката душа. Първи е храненето, който е свързан с сефирата Малкут на психическото тяло. Втория е екскурзиите, като това е, се отнася за двигателната система. Това е пътя от Малкут до Нецах. Третия метод е музиката, който се отнася до Нецах, като същевременно е свързано, тук учителя каза, че е свързано с умствения свят и с пътя към ход и ход. Така, и в този ден са пеали Махар Бену Аба. Кой ще даде то? Добре. Тя ще даде то. Тя ще даде. Остани Христа. Кой, който иска да даде то? Имаме си певица. Ами може, чакам ва. Моля те, Христо, остави. Моля. А ние през това време, докато ни дадат тон, нека да се съсредоточим, да насочим енергията си към гърлото и да можем с тази песен да се свържим с по-висшите сфери. 80-та страница. Три и... Thank you.
И ние тръгнахме в пътя, чист и свят за нас, пътя към Христовото съзнание. И днеска малко ще си поговорим и в двата часа, и в беседата на Христо, и в моята, за таинството на Рождество Христово. Но, както винаги, започваме първо с беседата, която учителя е изнесъл на 24 декември 22 година. Защо не можахме? Един от важните въпроси, които си задават днес всички хора, е следния. Защо не постигаме желанията си? Защо не успяваме? Отговорът е прост. Не си избрал същественото. Имаш възможност да направиш избор между светлината на лампата, тук ви дадах една светлина на лампа, и слънчевата светлина. Ако избереш светлината на лампата, не си умен. Ако избереш слънчевата светлина, ти си умен човек. На слънчевата светлина и топлина всичко расте и зрее. Всичко се облагородява. На човешкото огнище само няколко души могат да се топлят. Ученият е огнище, на което могат да се греят не повече от стотина души. Колко хора могат да се греят на Слънцето? Около 2,5 милиарда, сега съм повече. Освен 10 милиарда животни, мушици, боболечки, и пак ще остане място за още много същества. На слънчевата светлина могат да излязат всички хора да се греят. Това значи Божествен огън. Божествен авторитет. Кой не зачита Божественото? За всички е важен Божественият авторитет, а не човешкия. Въпреки това, някои гледат на Бога като на същество, далеч някъде, когото не могат нито да видят, нито да разберат. Аз чувствам Бога с цялото си същество, с главата, с сърцето си. Ако разчитам на отражението в огледалото, ще се усъкатя и ще оглупея. Аз искам да бъда вън от човешките закони. Да изляза сред природата и там да се свържа с Бога. Мнозина говорят за Христа, за Светата Църква. Що е Светата Църква? Тя е общение на живи души, които трябва да дишат свободно. Питам тези мои братя. Какво трябва да дишат тия хора? Чистата, божествена истина. Те трябва да черпят соковете на любовта и умовете им да се проникнат от божествената мъдрост. Общение на живи души, това е Светата Църква. Онзи, който ги обединява в едно цяло, това е Божия Дух. Църквата, за която говорим ние, не е стопанство, не е сиропиталище.
Тя е жива църква, а не каменна. Тя е подвижна църква на промени от любов към любов, от истина към истина, от мъдрост към мъдрост, от правда към правда, от доброта към доброта. Ако свещениците бяха смели да говорят както аз говоря и ако бяха доблестни да говорят истината, българския народ, пък и целият европейски свят, нямаше да остане толкова назад, както е днес. Българският народ е останал толкова назад, благодарение на своето духовенство и на своите учители. В цялата беседа учителя е много критичен към църквата. Изглежда е имало по него време пак някакви пререкания с църквата. И виждате, че независимо, че църквата е обявявала Рождество на 7 януари, той на 24-ти се говори за Христовия импулс, защото много добре знае, че Христовия импулс започва след зимното слънцестояние. Така и продължавам с беседата на учителя. Аз искам първо духовенството, което говори за Син Божий, да го познае. Нека покажат на хората кой е Син Божий, кой е Синът на любовта. Той не е в мъртвите форми на църквата. Казват, че съм криел нещо. Вярно е. Имам скрити неща, но те са извън България и извън света. Те са много далеч на небето. Вечер, когато искам да изучавам световете, излизам, ходя там, дето човешки крак не стъпва и човешко око не прониква. След това пак се връщам. Казват, че в Търново съм имал скришна стаичка. Каква скришна стаичка е тя, когато съм пущал да влязат нея 1000 души? Там имало скрита някаква тайнствена, особена икона. Това не е икона, но картина, която показва развитието на човешката душа. Както казах, мисля, това е пентаграма, който са го откраднали после. Ние нямаме икони, на които да се кръстим и които да целуваме. Аз бих поставил когото и да е от вас вместо икона. Всеки ден ме посещават десетки живи икони. За предпочитание да се молиш на жива икона, отколкото на дървените. С живите икони влизаш в общение, можеш да размениш мисли с тях. Свещениците и владиците мислят, че аз имам някакъв план против тях. Аз нося в ума си съвсем друга мисъл. Не се занимавам с тях. Ако бих ги държала в своя ум, те щяха да бъдат благодарни. Но аз нося в ума си идеята за благото на цялото човечество. Аз мисля за благото не само на човечеството, но и на всички животни и растения. Желая на всички същества да живеят в любовта и да придобиват добродетели. Имате страдания, но вървете напред. Бъдещето е пред вас. Като наблюдаваме живота на съвременните хора, виждаме, че никакво християнство не е останало в тях. Чудно е, когато те говорят за християнство. Съвременното християнство е примесено с езичество. То още не се е проявило в своята пълнота. Съвременните християни носят своите идеи отвън, а отвътре остават със старите си вярвания и идеи, каквито е имало и преди християнството. И тук искам да ви разкажа това, което чухме в Чувашия, когато чувашите насилствено са ги накарали да приемат християнството, в смисъл такъв, че който остане да вярва в тангра, плаща по-големи данъци и му се отнема земята. И затова те са приели християнството. И академик Юхмани разказваше, че дълги години, включително
до времето на неговата баба, преди болшевизма да унищожи вярата, са казвали така. Молят се с Отче наш на иконата на Исус и след това му казват: Исус, извинявай, обаче аз искам да си поприказвам с танка. С моя Бог. Така че това, което говори учителя тук, е точно така е било в Волска България, в нашата България, не знам. И тук той дава примера. Например, българите не казват Рождество Христово, но Коледа. Значи те честват своите стари богове. Те казват още: замъча се Божа майка от Игнажден до Коледа. Това подразбира, че се е замъчала майката на техните стари богове. Когато празнуват Великден, това подразбира възкресението на някой техен бог, който отговаря на Христос. По същия начин и у вас възкръсват някои ваши стари вярвания. Като знаете това, вие трябва да пресявате вашите стари вярвания, събрани от вековете, и да останете само с ония положителни възгледи и знания, които носите в себе си от създаването ви още. Това значи ликвидиране на кармата. Не баба ми така правеше и аз ще правя така. А трябва да се съобразяваме с новите методи, които Христос е дал преди 2000 години и които учителят ги е дал преди 100 години. Даже това, което е дал като метод Христос, вече е остаряло в новото време. Това е учителя, който е говорил пред общия окултен клас на 16 февруари 27 година, великата задача на човека. Зимното слънцестоение се празнува през цялата човешка история. Римляните са празнували така наречените Сатурналии, германските и скандинавските езичници са празнували Юл, славяните Коледа, Божик и така нататък. Христо ще ви говори за това. А Стоунхендж, снимката, която съм ви дала тук, е свързан с лятното слънцестоение. За да се привлекат езичниците към тяхната вяра, християните добавят религиозно значение към традиционните празници. Много от коледните обичаи, дори и коледната елха, са пряко свързани с честването на слънцестоението. Понеже сме говорили други години по тези въпроси, само споменавам, а Христос ще задълбая по тези въпроси повече. Аз тук само ще ви припомня, защото миналата година говорихме за това племе Ингивони. За тях говори Штайнер точно на 24 декември 1916 година в лекция, която се намира в книгата «Карма на неистината», където той обяснява, че на север през третото хилядолетие преди нашето летоброение, у едно племе, наричано от тацит Ингевони, съществувала известна традиция, според която мистерийните жреци управлявали от едно мистерийно светилище, чието център се намирал в Ютландия, в днешна Дания. Тук съм ви дала карта, за да си го представите. А това е снимка на остатъците от това светилище. Миналата година подробно разказвах, сега само с две думи, че цялата тази приказна история около раждането на Христос на 25 декември, същата тази история 3000-летия преди раждането на Исус е била като една традиция при ингивоните. Като там жреците са управлявали и имало много строга дисциплина. Всички зачевания на деца ставали март месец след пролетното равноденствие. Така че всички раждания да бъдат около зимното слънцестоение. И този, който се роди
в 12 часа вечерта на 24-ти, той, т.е. вече към 25-ти, той бил определен да ръководи това племе 3 години. Като жреците са го вземали в жреческата каста от майката, там са го обучавали и когато навърши, забележете, 30 години, за 3 години той управлява племето. След това е следващия избрание. Еми, историята да ви прилича на историята на Исус. Едно към едно. Така че историята за раждането на Христос е взаимствана от древността. И тук искам да ви обърна внимание, че в нашата история, ако кажете, ще прочета и от тук, благодарение на Стефан Гайд, който владееше много езици, включително и копски, и от древни документи на копски език е извадил така наречената Тракийска Библия, в която, може би, някои от вас да си я купили, това беше коя година? 2006-2008. Тя беше изземвана, преследвана. Да. Та там, в тази Библия, той ги е публикувал части от нея в тези хроники на тракобългарските царе. Тоест, както се разказва за царете на Израел, така се разказва в тази Библия за царете на траките. И тук съм ви извадила част от нея. Господ Бог им изпрати учител, който да ги научи на всяка мъдрост и истина. И как да опазят завета му, чието име беше Орфей, сирич Божия храм. Защото той щеше да им разкрие правото служение Богу, което да извършат със святост в святия Божий храм. А раждането на Орфей беше така. Дядо му Харопс беше един от великите царе в Тракия и служеше вярно на Бог Дион Исус. Слънцето и Исус, според всичките изисквания, поставени от предците му, той беше ревностен пазител на вярата на Бога на Тракия и затова Бог му вмени това за правда и го въздигна на високо сред съвременниците му. И така, негов син беше Оягар, бащата на Орфей, който се ожени за светата девица Калиопа, след изтичане срока на службата и в храма на Божията майка. Тоест, както Дева Мария е обучавана при Исеите и била подготвена за раждането на Исус, по същия начин е била подготвена и майката на Орфей, като тук Стефан Гайд, доктор Стефан Гайд, който, за съжаление, вече не е сред нас, казва, че по принцип това, което е записано от гърците, не е вярно, защото първата плоча на Орфеевия завет, намерена в по-ново време, в което е записано името на Орфей, е датирана около 5000-та година преди новата ера. Следователно, праотеца Орфей е живял някъде в този период или преди него. Следващия Орфей, който вече участва в Троянската война, той е втория Орфей. И той пак е трак. Но Орфей е име на посвещение. Така, понеже ми е любима тема, внимавам да не се отклоня, защото все пак имаме друга тема. Ако искате, мога да ви зачита точно как е бил Орфей или просто друг път да си го четем. Но тук се дава, само това ще прочета, тя за майка му. Тя се бе сраснала в целия си живот със Светия Дух и с божествената мъдрост, красота и съвършенство. И затова от нея скоро се роди едно необикновено, красиво и божествено мъдро бебе,
първородния й син Орфей, изпълнен с Божия дух, още от утробата на майка си. Тоест, тук е цялата история разказана. Виждаме, че това се е повтаряло през хилядолетията. Разбира се, раждането на Исус Христос е много важен момент, защото се бележи точката, в която от инволюция човечеството тръгва към еволюция. И затова от древността виждаме, че посветените са знаели, че живота е иерархичен и се изявява ритмично на цикли, един от които е годишния. За една година Слънцето преминава през 4 кардинални основни точки. Тази тук графика е правил Христо. Пролетно и есенно равнодействие и лятно и зимно слънцестоение. По време на тези 4 преходни периода в енергетиката на природата настъпват огромни промени, които оказват влияние върху цялата Земя и върху всички същества, които я обитават. През тези възлови точки става преминаването от един сезон в друг. Те са като трансформиращи възли, в които се преплитат необикновени сили, характерни за всеки сезон. И тук съм ви дала как Алфонс Муха вижда 4-те сезона, понеже са красиви. Като знаем каква енергия действа във всеки сезон и как тя се проявява в земната среда, може да използваме за пробуждане, растеж, изява и трансформация. Зимата е времето на светото раждане. Пролетта е младостта на изявяването, тук е пролета. Лятото е зрелостта и есента е жътвата и равносметката. Поначало говорили сме по тези въпроси, само припомня, че есента и зимата са свързани с женската енергия. И всъщност най-мощната женска енергия е точно на зимното слънцестоение. Това е енергията, която ни свързва с любовта, с майчинството, с раждането, с даването и с жертвата. Затова тези дни се поднасят много подаръци, затова се пеят толкова много песни. За съжаление, хората, когато тези празници, отчествани сред посветените, минава сред обикновените хора, те са профанизирани. Вместо да бъдат в медитация, те пак са в медитация, само че пияна медитация. Да. И точно в тези дни, в които храната трябва да бъде по-ограничена, да не натоварваме много енергията да отива за храносмилане, а да отива в повишите. Точно тогава почва да се ядат до насита. От сутрин до вечер. Не, че е лошо да се яде, но просто трябва да знаем, че храната трябва да бъде по-умерена. Така, и четирите кардинални момента в годината се следят енергийно и се ръководят от съответни архангели. Пролетното равноденствие се ръководи от Рафаел, архангела на Хот. Лятното слънцестоение се ръководи от Уриел. Тук пише Сандалфон, знаете, после ще го учим, че в Малкут имаме трима архангела, един от които е Уриел. Есеното равноденствие се ръководи от Михаел, архангела на Тиферет. И зимното слънцестоение се ръководи от Габриел, който е архангела на Есоп. Посветените са ги свързвали с 4 основни обредни празници сред обикновеното население. Велик ден, Енюв ден, празника на труда или празника на Михаил и Коледа.
Тези празнични дни са създадени, за да подготвят и напомнят на хората, че на тези дати Слънцето освобождава особени мощни сили във Вселената. И ако човек е в хармония с космичния ритъм през тези дни, той може да черпи от тази енергия и да я оползотвори за своята еволюция. И както казах, зимата се намира под влиянието и ръководството на Архангел Габриел. Някъде ще го срещнете Гавриил. Просто западната и източната традиция малко се различава в имената на Архангела. И това е... Моля? Казах нещо. Не, аз не. Добре. Архангел Габриел е архангел, който в християнството и исляма открива тайните послания на Бог. Мисията на архангел Габриел е свързана с разкриване на различни тайни и предаване на различни послания до човеците. Едно от което е, когато е казал на Дева Мария, че ще зачене и ще роди Божия син. А това е картината на Леонардо да Винчи. От тук, от погледа му, тръгват едни много фини златни нишки, които стигат до отровата на Дева Мария. Но за съжаление, не можах да намеря някаква картина, която да е хванала този много фин момент, когато се вижда във вила Орфици, като бяхме с дъщеря ми. Просто тези нишки са толкова фини, но се виждат. А тук, за съжаление, не. Ами, да, значи те тръгват и така. И е с злато нарисувано. Архангел Габриел е архангела на любовта и надеждата. И затова тези той в това време излива върху земята много любов и надежда. Задачата му да помогне в пречистването, издигането и възвисяването на човечеството. Той е пазител на светите води на живота. Символа му е лилия. И той е свързан с Дева Мария. Лилията е символ на чистота и самоконтрол, изискване към всеки истински ученик на бялото братство. Да, може и бял крем. Лилия казва, да. Лилията е символ, който призовава ангелското въздействие, най-вече това на Габриел през сезона на зимата. Тя стимулира енергията преди всичко на гърлената чакра и на всички центрове на главата, така че творческата сила на словото да може да се разгърни и изяви в личността. Защо на гърлената чакра? Защото в психиката гърлената чакра е всъщност есот. В египетските и персийските мистерии, в полунощ на зимното слънцестояние, жреците събирали най-напредналите си ученици и им разказвали за великата мистерия – победата на слънцето над мрака. Обяснявали им мистерията на безсмъртната душа, победила животинските сили на природата и ги учили как отново да събудят съзнанието. Това било честване на вяра, милосърдие и надежда. Известно било да види слънцето в полунощ. Тоест, те са извеждали съзнанието на своите ученици до Тиферет, като това ще го учим, много пъти го повтаряме. Пътя между Есот и Тиферет, това е така наречената тъмна нощ на душата. Тоест, те са обяснявали на своите ученици, че след като трансформират своите мисли, чувства, постъпки, те ще стигнат до една неописуема светлина на Тиферет, където е Слънцето. Или това е раждането на Христовото съзнание вътре в нас. Тоест, да видиш Слънцето в полунощ.
А защо сме в нощта? Защото докато живеем само в личността, ние сме спящи. И за да излезем от това спящо състояние, трябва да направим връзка с Тиферет. И зимата, този сезон, това слънцестоение ни дава шанс да намерим тази връзка вътре в себе си. Всички знаем, че на 21 декември Слънцето е над тропика на Козирога в северното полукълбо се наблюдава зимно слънцестояние, а в южното е лятно. В зависимост от смяната на календара, зимното слънцестояние настъпа или на 21 или на 22 декември в северното полукълбо, а на 20 или 21 юни в южното полукълбо. През 22 година астрономическата зима, т.е. слънцестоянието в северното полукълбо, започна на 21 декември, като в България настъпи в 23:48 минути българско време. Това е момента, в който влизаме и във владенията на знака Козирог. Христос е поставил всъщност много от значенията на този знак, как въздейства върху тези, които са родени в това време, а в същото време как въздейства на цялото човечество. Великият обрат в Козирог е изтласкване на земното и духовно честолюбие. Изчистване, т.е. на авгиевите обори от кармата, от пазителя на прага, който е на 32-я път между Малкут и Есот. Тогава ученика може да каже: потопен съм в небесна светлина, но се обръщам с гръб към нея, защото знаеме, че Сатурн е горе в Бина. Той е потопен вече в светлината на Хедик, но той се обръща с гръб, за да се върне обратно и да помага на тези, които не са видели тази светлина. Така посветение в Козирог върви по своя път, за да започне да служи на човечеството в епохата Водолей. Знакът Козирог е един от най-трудните за разбиране, за описание и най-тайнствени от 12-те знака. Това е надчовешки знак, универсален и безличностен. Той вече е свободен, посветен и световен ученик. Властването на Козирога е време, което ни кара да обърнем повече внимание на вътрешния си свят. Астралното ниво е изравнено с физическото и това улеснява връзката и помощта на ангелската иерархия за човечеството. Първите дни след зимното слънцестояние, вътрешната светлина се разпалва въпреки външния мрак. Засилва се влиянието на любовта в човечеството. Това е времето, в което всеки има шанс да се роди и пробуди у него висшия аз. Ако тези дни се честват правилно, Христовия импулс се ражда в човека. Христос ще говори повече за символиката на Рождество. Аз само тук малко съм засегнала кабалистично да видим. Оборът всъщност представлява физическото тяло и нишия аз в психичното тяло. Пещерата е древен символ на отробата и на женските енергии в Есот. Волът е под влияние на Венера, сексуалната сила. Магарето е под влияние на Сатурн, личността, но тук става въпрос за 32-я път. Запряло се, казва на моста и не ще да мине по-нагоре. Овчарите и овцете, това е цялата фамилия от наши духове, които се въртят в долната част, в долното лице на психиката. Яслата представлява центъра Хара, но там е нишото раждане. А висшата
висшата ясла се намира между хипофиза и епифиза, т.е. тя се намира на 14-ти, на срещата между 14-ти и 13-тия път. Сияещата звезда, това са петте добродетели, изработени от посветение. Доброта, справедливост, обич, мъдрост и истина. За центъра Хара сме говорили, само тук припомням. Той е познат от древността на човечеството. Тази точка е разположена на 2-3 пръста под пъпа, над сакралната чакра. Нейният цвят е от златно през оранжево до кафяво, в зависимост от състоянието на психиката на човека, но може да става по-наситен дори до нажежено червено. В източните практики всяка енергийна работа започва и завършва в този център, който е източника на инкарнацията и мястото, откъдето се излъчва жизнената сила. При пеенето, пак от тази чакра трябва да тя да ни е опората, от която да извличаме гласа нагоре. Хара чакрата свързва индивидуалната воля за живот с поддържащата живота енергия на Земята в земната чакра. Михаил Иванов е говорил много по този въпрос и той казва така: както раждането на едно физическо дете, така е раждането на духовния младенец, Рождество Христово в човека се извършва точно там, в тази област на центъра Хара. Това сме го говорили много пъти, но аз все ви го повтарям, за да може да стане част от нашето мислене. Епифизата е седалище на мъжката енергия. Тя е в кетер на психиката. В хода на годината мъжката енергия протича през тялото, правейки годишна обиколка. Като по време на зимното слънцестояние тя се намира в центъра Хара. Женската енергия, тя се движи циклично, не според Слънцето, както мъжката, а според Луната. Като казахме, че хипофизата е седалище на женската енергия, тя се намира на пресечната точка между 13-я път и 14-я. Тоест, точно където съм ви сложила на схемата. Като при новолуние тя се намира в дома си, в хипофизата. Тази година е точно така. А по време на пълнолуние достига до сакралната чакра, т.е. до ясот, центъра на възпроизводството в физическото тяло. Тази година новолунието, всички знаете, беше вчера, 23 декември, ден след зимното слънцестояние. Това означава, че имаме шанса да издигнем божественото дете във всеки от нас от яслата на нише аз до полагаемото му се място в живота ни. Това е издигане на енергиите по канала на гръбначния стълб към сърдечната чакра и вече към чакрите, които са в главата и към хипофизата, където всъщност се осъществява висшето раждане. Затова са необходими медитациите, за да може да се роди Христос в нас. В това се състои таинството, да се научим да следваме звездата на висшата си природа. След като се запознах с Христо, това беше преди много години, 95-та година, първата книжка, която той ми даде за Рождество, беше Мистичния смисъл на Рождество Христово от Макс Хайндъл. И неговата книжка Раждането на Спасителя и Коледа на Михаил Иванов. Тези трите книжки ми станаха като настолни
всяка година, в началото на декември, почвах да ги чета, за да мога да вляза в енергетиката на Рождество Христово. И когато 2008 година имах щастието да бъда при Розенкройцерите, всичко това ми оживя и това беше най-мистичната ми Бъдни вечер и Рождество Христово. Но тук Христо ще разкаже за тая книжка, като отидохме при тях, се оказа, че те вече... Да, те много се изненадоха, когато им показах тази книжка. И аз ахнах, ама как това, вашия ръководител, той ги е писал тези лекции и това вие сте го издали. И те се почесаха по главите и казаха, да, ама сега да прочетем какво е писал нашия ръководител, ще трябва да учим български, защото на нас полицията ни взе книгите и ще трябва да намерим преводачи. Аз казах, няма нужда и ми изпратих на английски. Така че им възстановихме книжката и тук за малко се отклонявам, но просто искам да ви разкажа малко за този център на Розенкройцерите. Виждате пентаграма, той е в началото от входната врата, тук е ограден в кръг, не знам, нямаше как да го нямах, нямам дрон, за да го снима отгоре, за да ви покажа, но е ограден в кръг и в центъра е кръста на Розенкройцерите. Това е като влезете от вратата. Това е храма, за който се ви говоря, където всички, които са вегетарианци и са от бялото братство, могат да присъстват на службите на Розенкройцерите. Другия храм, ви казах, че не може. Навсякъде имаше рози и храсти. Много красиво, въпреки, че беше COVID. Имат пътеки за медитации. В тази пътека, ето виждате, сложен е знак. Че... Това е моята чанта. Ми това си ти, да, и пак си със същата чанта. А, ето го и него. Почва да разправя. Важното е, че има табела и се знае, че когато вървиш по тая пътека, не се говори. Тук влизаш, за да се потопиш в енергията на висшите светове. Има специални храсти, които са засадени. Той, Макс Хайндъл, е казал какви растения да се засадят. И това е храма Хелинг, за който ви говорих, че във вид... Лечебния храм. Виждате как постройката е във вид на кръст е направена. И в центъра има една кръгла зала. Горе ще ви покажа как е. Като тук също е само за медитация. Пък това е ангел. Пък това е ангел. Разкрих ги всички, които бяха с мене. Тоест аз с тях. Така, това е входа към храма. И вътре, в залата, която е кръгла, нямаше как да ви я покажа, но виждате, тук са зодиите. Това е... Библията е поставена тук. Влизаш, мълчиш, пуска се музика, а това е горе витража, за който ви говорих. Виждате, че е пак един украден пентаграм. Много е красиво. Но, за съжаление, моя фотоапарат не можеше да заснеме всичките тия красоти. Самата сграда, гледана отгоре, от дрон, представлява пентаграм. Не, кръст. Кръси. Кръс в пентаграм. Е, добре. Аз ви забелязах кръста. Единица категория. А това тук е сградата за гости. Guest house. Да. Като ви казах, че условието да влезеш в техния център, първо те пита дали си вегетарианец. Ако не си вегетарианец, можеш да влезеш да си купиш картинки, книжки, обаче
не можеш да, да отидеш по-нататък. А има ли такива, които лъжат часа, за да влязат? Ами едва ли ще има, защото тези хора виждат аурите. По-различни са, да. Те са просто посветени. Защото там старшинството се е запазило. Значи има първо 12 встъпващи лекции, както при Златния Розен Кройцер. Издържаш ги, нали, ето космогонията, ако се започне да се учи, значи минава се първо този елементарен курс, като те изпитват на всяка лекция. Кирчо, можем някой път да го поканим тук да ви разкаже, защото той е ученик на Розен Кройцерите. И след като отговориш на всички тези въпроси, ами не знам какво става. Извинявайте, уж не мърдам. Така. И няма как да излъжиш. Просто не можеш. Те са просто различни от нас. Това е столовата им. И това са част от приятелите, които бяхме заедно на, на бъдни вечери на Рождество. Виждате портрета на Макс Хайндъл. Бог е любов. И тук, нали, това пианото беше. А това е центъра в Санта Моника, който е построен върху основите на древен атлантски храм. Показвам ви го, защото често пъти ви говоря за тази бяла сестра, която не знам на колко години е, но беше силно възмутена, че Мели Голсен заминал на 91 година, че са се заминали ръководителите на Розен Кройцерите на 90 и на 90 и няколко години. Патриша Милър, която не водеше лекциите. Да. И Христо, я ти разкажи какво е казвам. И те бяха възрастни. Ме казвам Патриша Милър, ама от какво умре, ама казвам тя. Ако не е, беше умряла, трябваше да бъде над 90 години, тя казва. И какво от това? Но... И после видяхме в снимки от 30-те години, пак така се изглежда. Така че не знам на колко години е, но беше силно възмутена, как можеш да заминеш, като не си свършил работата. Но, виждате, аз защо ви давам снимката? Виждате един човек, който работи духовно, вижте излъчването. Тя е човек без възраст. Дружелюбна, усмихната. Това е центъра им в Санта Моника. И тук Христо подписва договора за издаването на следващите книги от Розен Кройцерите. И тук това ви го показвам. Специално за Христо Коларов го бях снела, защото те вижте какви столови имат. Значи, тук си слагаш чантата, тук си пишеш, просто са го измислили. Така. Ми още го мисли. Но тогава, въпреки че те бяха много разстроени, защото точно в този момент в братството бяха разкрити измами финансови, да. По-голямата част от ръководството им беше в затвора. И въпреки всичко, тази служба, която имаха и на Коледа, и на бъдни вечер, и на Рождество, беше уникална. И тогава разбрах, почувствах го, защото до тогава го бях чела, но почувствах какво значи Рождество Христово за различните типове съзнание. Защото го говорим, но когато на практика го усетиш, вече е съвсем различно. Хора, които имат буквално разбиране, т.е. инстинктивният типаж, този, който е съзнанието им е концентрирано между малкут и ход, те разчитат на сетивата, на усещанията и за тях Рождество Христово е време за събиране, трапези, обичаи и честване на раждането на Исус с чашка и хапка. Тези, които имат съзнание, което е центрирано между ход и нецах, т.е. емоционалния тип,
те усещат нещата чрез символи и настроения, чрез емоциите. За тях Рождество Христово е историческо събитие и е време за изпълнение на ритуали, молитви, песни, като това им дава връзка с Исус. Третата група хора, които съзнанието е центрирано на пътя между Малкут и Хот, тези, които са интелектуален, мисловен тип, метафизично усещане за живота, за тях Рождество Христово е космично събитие, време за размисъл, кой е Исус от Назарет, колко деца са се родили и кога, и разкриване на тази мистерия чрез интелекта. И вече мистичното преживяване е само за ученика, този, който търси връзката с Тиферет. То става чрез медитация, а и тези дни са време и на посвещение, на озарение. Това е време за самоглъбяване и връзка с Христовото съзнание в Тиферет, което и ние трябва да направим. И там, точно на Коледа, показвала съм ви и друг път тая снимка, сега пак искам да ви обърна внимание, бях изумена, че имаше звезди в прозореца. Излязах навънка да видя коя лампичка създава този ефект. Ми няма лампи. Върнах се, пак стоят и реших да ги снема. И след като ги снех, изчезнаха. Но това беше точно на между 24 и 25 декември. Какво казва Макс Хаймдъл? 25 декември за космичния Христос е начало на проява в физическия живот, начало на период на ограничение. Просветление мистик, който съзнава величието на неговата саможертва, на този дар дава на човечеството по това време от годината на Бога, оценява колко прекрасна е любовта, изливана върху земята. Затова той би трябвало повече от всякога да се стреми да се превърне в служител на кръста. Още по-отблизо да следва Христос във всяко нещо, като се жертва за братята и сестрите си. Да повдига смисъл и дела човечеството в сферата на своята деятелност, за да се приближи деня на освобождаването, което Христос очаква. Енергията на земното слънцестояние и на всички празници, чествани по това време, са свързани най-вече с сърдечната чакра, с лечението и новия живот. Това е подходящо време за медитация и пророчески сънища. Това е момента, в който можем да разберем какво още се изисква от нас по пътя на ученика. Това е най-подходящата енергия за балансиране на емоциите и конструктивно използване на астралните енергии. Време за пречистване на сърцето, за самоанализ, просветление, прошка, за ново начало. Време, в което небесните порти се отварят за готовите. И за това, като се върнахме от Америка, издадахме книжката «Коледни таинства», където всъщност обединихме в едно на Михаил Иванов книжката, на Макс Хаймдъл, на Христо. Аз написах няколко реда и стихотворението за Коледа на поета, както казва Христо, на братството Елви Люри. Добре, на Изгрева да бъде. И така, сега обаче да видим какво учителя е говорил точно по време на Рождество. На 7 януари 1915 г. в Бургас той е говорил пред братята и сестрите беседът, неделната беседа, рождението. Роди се. Това е най-ободрителната дума в живота на земята. Какво съдържа тази дума? Раждането съдържа възвишеното, мощното и силното, което потиква цялото човечество към съвършенство. Често запитват, как може да се влезе в Царството Божие? Как може да се освободим от ограниченията на законите, на природата и можем ли да ги владеем? Аз отговарям, когато се родите.
говоря за думата раждане, а не за прераждане. Човек се е прераждал хиляди и милиони пъти. Започнал своя живот от микроб, увеличавал се, преработвал се, за да се роди най-сетне като човек в пълния смисъл на думата. Прераждането е процес, а раждането е един завършен цикъл от този процес. Като се казва в Евангелието «Днес се роди», разбира се, че онзи, който е заченат преди милиони години, най-сетне се е родил. Кой се е родил? Христос Господ. Той се е родил. И реших да видим каква е енергетиката на думата раждам. И се вижда, че тя, според звучащата кабала, съм дала цифровите значения на буквите, оказва се, че това е числото 11. Буквата Р, и използвах обясненията на учителя за различните букви, буквата Р, когато озрее плодът, трябва да се хване с ръка Р и да се изяде. Буквата Р е силна. Тя показва, че българина иска да придобие доброто чрез насилие. Буквата А е бременност. Смекчава силата на буквата Р. Буквата Ж е сбор от сили, които имат една равнодействаща, по средата. Буквата Д е един преходен живот. А буквата А е най-силната буква, началото на всички неща. Буквата М – закон за самопожертване. За да можеш да се родиш, трябва да се самопожертваш. И майката се жертва по този начин. Но за да се роди висше аз в нас, пак трябва да минем през жертвата. И да продължим с това, което учителя е говорил на 7 януари 15-та година. Думата раждане съдържа велика идея, която Бог е вложил в духа. И когато всеки от вас почувства, че се е родил, тогава ще се избавите и ще разберете смисъла на живота. Защото мнозина от вас не сте се още родили, а се прераждате. И в прераждането трябва да се родите един ден. И ангелите да кажат за вас: роди се в града Давидов. Във всяко сърце и във всяка душа трябва да се роди Христос, да се роди Тиверет. Съвременните хора казват: той се е родил в Йерусалим и отива там на поклонение. Но при все това те не разбират смисъла на той раждане. В тях няма стремеж да живеят като Христа. Той се роди между евреите, които бяха избрания народ, но и те не разбраха дълбокия смисъл на неговото раждане. Това, което той носеше в себе си за цялото човечество, това е Божията любов. И тъй, помнете следните неща. Песимизма се е родил в света преди Христа, във времето, когато е царувал Сатурн. Марс имал влияние на Земята. Когато Марс имал влияние на Земята, хората са се научили да се бият и да воюват помежду си. Когато Юпитер е имал влияние на Земята, хората са се занимавали със създаване на различни религиозни системи, с теории за лични чувства и достоинство на човека. Когато Венера е имала надмощие на Земята, хората приложили любовта между мъже и жени. Луната научи хората да фантазират. Меркурий ги научи на особен ред и порядък в сметките, в търговските им отношения. Днес Слънцето оказва силно влияние върху Земята. То учи хората на правилно живеене. То им показва начин за изпълнение на волята Божия на Земята. Всички планети имат две страни на въздействие – добра и лоша. Обаче в Слънцето всичко е добро. Това учителя го е говорил на 7 януари 31 година в лекцията «Новата епоха». И пак тогава
той ни обяснява. Като ученици, вие трябва да следвате пътя на слънцето. Превърнете всичко лошо и отрицателно в себе си, в добро. За да постигнете това, използвайте слънчевата енергия. Каквото лошо носите със себе си от миналото, изнесете го на слънчевите лъчи, да се превърне в добро. Не се обесърчавайте. Знайте, че има условия, които имате днес на земята. Знайте, че условията, които имате днес на земята, са много благоприятни. Ако не ги използвате и на небето да отидете, нищо няма да постигнете. Вие ще се намерите в един съвършено чужд свят, в който не може да се ориентирате. Колкото време и да ви остава на земята, използвайте го така, че да се свържете с енергиите на Слънцето. Да направите връзка между сегашния и бъдещия си живот. Направите ли тази връзка, като отидете на небето, ще бъдете готови и за тамошните условия. Като се приготвите за разумния свят, вие ще напуснете земята със светла огнена каляска, придружена от два ангела. Там ще ви приемат с песни и музика и ще ви разведат из цялата вселена да видите какво Бог е сътворил. Докато дойде новата епоха, вие обаче ще живеете на земята, дето управлява Архангел Михаил със своя огнен меч. Желая ви, казва учителя, сега Христос да се роди във вас. Това наричам Рождество Христово. Вие живеете в много важна епоха. Надали някога сте живели в по-важна епоха от сегашната. От 2000 години насам вие не сте имали по-благоприятни условия от сегашните. Сегашната епоха носи благоприятни условия за постижение и за придобиване на блага. Ми приятели, това ви бях приготвила за днеска и желая дано Христос се роди в нас. Имаме шанс. Благодаря за вниманието. След половин час ще започне. Не ставайте, има нещо друго, иначе си изпуснете късмета. Само спирам. Да, има коледни книжки, който иска, но не ставайте, иначе ще си изпуснете късмета.